продължа за брат му Емо. За малкия тигър, я ще ве малък тигър. Но, ти чека продължа. И за най-добре бръснар, мъка ти. Ти ли си? Я ще ве мъки ти. Аре, Сачо! Я ще бръснаря. За ДКТ. Ой, да брати! Гас, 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 гас. И басте чумас, тебо я сама. За най-големия бербер. Чакай да ти направя реклама. Къде е камерата? Ела тука. Я на мъгер, чекин не. Най-големия бербер. Влизаш грозен и излизаш красив. Бас ме чобас, те е моя за вас. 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 Така казва спикърката. Бидака, чакайте малко. Аре, не искаме бъкшиш, ама поне алка шапон. Браво, бе. Şimdi artık siz dinlenin. Şimdi gelsin Firdevs. Anası, babası, kardeşi, karısından, ablası da. Buyursunlar. Güzel bir oyun havası. Bu güzel ani. Ne demek çok güzel köçek? Söyleyin, ona göre gönlünüzü yapalım. Искат хубав кючек, аз питам, нали, какъв кючек по тяхно желание, за да се почувстват по-окей. Каквото усещаш, това свири. Айде, шефе! От войчето, от шампиона на Германия, човека, който е братовчет с президента на... С президента на Германия, пият кафе. От него са неговите племенички и за всички танцуващи. Кючека продължава. Количка! Да си живи здрав, Господ здраве да ти да то ли беше бербера? Чакай! Аре, аз ще кликна тепа. Имаме и такова парче. Слушай си я, дай. Аре, Стърчо, нашата подничка. Айде, брат ми. Та! И цао! И цао! И цао! И цао!
Още една голяма пара за оркестъра пристига от малкия шампион за всички танцуващи същия кючек на проза. Чакай, соло! Абла мъжика е, ти вар сойля, абла! Еп, тебелек, еп, същия кючек сме свирили. Друг кючек. Бери ми, бери. Соло! Хърватско, хърватски кючек. Всичките, който играе, той да казва отстрани много говорите и не обърквате и нас. Моля ви се оставете на нас, идваме от София, ние знаеме какво да сириме. Много говорите и правите каша. На цигански каша, не на...
Şimdi Firdevs Ölü'yü kalksın dayıları. Karılarından. Hem de anasından babası çünkü üç kardeşiz diye. Hadi. Buyursunlar gelsinler. Dayılar. Pırrı pırt davetler. Saks, saks, kaba, saks, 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 kaba, saks. Всички танцуващи. Браво, бедино, Ненара. Абла, давай сен си. Бощук, бракма. Апилерин маса са гелси. Аде, онлар не сти сөйлесиндер. Evet, istek üzere devam edeceğiz. Kim hani oynayacak söylesin. Evet, buyur abla. Oyun havası. O çok oynuyor yani ona yok problem. Köçek. Her bir köçek de oynuyor. Şimdi Firdevs'in bütün bratuvçetleri, bratuvçetkalar kalsın. Haydi. Hadi de. Hadi. Evet, bütün kuzenler kalksın. Hadi, hadi, hadi. Isım akrabalar kalksın. Kuzenler, ooo burada kuzenler. Sen emin ol ondan, güzel olacak. А били сте заедно в казармата. Добре. Момчета, дайте по факултетски. Да им е хубаво. Айде за братовчедите! Айде, яла! Йеса! Оу! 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 И още пари пристигат специално! И още 10 с оркестъра! И още пари с оркестъра! Тарикански! Айде, брат, още пар! Хо! Хо! Яс! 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 Има пари! Айде!
Onlar yoruluyorlar oturmak. Dobre. Ha, hepsi kalksın. Ne ismiş Tedir ve Spokoyun? Kızanlar oynasın. Mi çalın kayrı oynasın. Hadi kızlar çocuklar kim isteği buyursun gelsin oynasın. Normalde ben ekstrayım. O yüzden bütün gençler yemesin ekmek. Çıkın şimdi buraya. Madem öyle. Što mi iskate show? Fakulteta. Ajde momčeta, prigutvete instrumentite. Ajde. Iskam abiturentkata da dojdi tuka do mene, gel buraya. Ajde, Pudić. Sen si abiturentka, nali? Kim abiturentka? Öyle mi? Izčakvame. Malko ma namalete, pičove. Така, izčakvame abiturentkata da dojdi. И всички нейни приятели, всички гости да забавят тук. Гелим боре, екмек и мен, сори, Дженис, екмек. Гелим боре, мадем, шо истисинис. Пичове, айди. И вие тук така до мен застанете. Щом ще правим, шоу ще го направим. Значи само ви ще се ли, бояптам шоу затем битин Европа да, Алмания, İngiltere, Hollanda, Belçika'da patlayan bir şov. Burada patlamazsa ben bu meslekten vazgeçeceğim. Söz. Taka, kadeya bitüren kata da doydu tuku taka akubiço. Ama sanki şey bakıyorsunuz böyle romantik film öyle duruyorsunuz hepiniz. Böyle abitüren kata nerede? Evet. Mumçeta. Готови ли сте? Елате тук сега. Абитуриентка ким? Сен си на абитуриентка. Сен екмек идин ми. Чокът съм. Бида каши ми. Верим би тане шишче биде би филико на ойнаркам брода. Гетерин би тане шишче ле би филико. Истим ем екмек еси, ем де шоу япалам брода. Ама чожуклар, о сизе баалу, онон морали ерине гелчек ми, гелмечек ми. Bir şişçeyle bir filika getirin ona. Hayır yesin. Sonra yiyeceksin tamam. Getirin şimdi. Ekmek de bir filika da getirin ona. Bak görüyorsun mu nasıl agan nasıl düşünüyor seni. Bak. At öyle verin onu şimdi. Hazır mısınız? Başka genç var mı burada? Tamam. Okey. Gutoylisi. Какъв подарък? А, носят ли ги? Добре. Дайте ги насам. Исиш за ни? Давай. Бенде не заман, беним евленме дюйнем де, табелете би филийка, би тане шишче, един би чашка су битти. Евет. Ле, люто няма да иде тя. Не. Не, люто няма да иде. Докарахте ли нещата? Така. Бурда, ушиклари, ким контролиди? Лампите, има ли опция да ги намалиме малко и да направим дискотечна атмосфера, защото аз си застан там въгъла. Шинди, сиз некадар позитив синис, одолкадар позитив олчек. Ер сиз бъле дурасаныз,
А, теле, макачка. Азър мес. Чакайте, дайте. Дайте на бати Оскар. Позицията. Уважаеми дами и господа, искам вашите бурни аплодисменти за диджей Оскар! Ако шла! Come on! Айде, кесара! Шоу! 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 Айде, баба! Тук ера мега лайфчес! О, лайфчес! Шоу! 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 Ди-ди-ди-коу! Шоу! Йоу! Шоу! Епа! Айде за най-готината абитуриентка! Аугуст! Оу! Соу! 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 Айде, приятелите! Кома! Пис, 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 пис! Инемал! Оу! Соу! Соу! Се женя, искам мама друг, поживее ми се още лято, чука, чук, чук. Искам ви шумни тази вече, шумно! Не само младежите, всеки който обича абитуриентката на дансинга. Айде, шоу, шоу, шоу! Лято чука, чук, чук. Айде да ги почнем, тия бутилки си фали. О, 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 Мръсница ти се водиш по професия. Живите ги докарваш до депресия. С гръми блясък влизаш ти навсякъде. Ако може, който обича абитуриентката на дансинга, Севенчик сън Алая. Въртя игра, та-та-та. С поглед бъркаш ми душа, та-та-та. Умирам да си ми жена, та-та-та. А милион очи, пак събираш ти. Обиграна си, много ти личи. В лицето си шест, в тяло бих сес. В тебе всичко мамка му е топ-топ-топ. Хабиби, топ-топ, очите ти топ-топ, усите ти топ. Казвай да и не, какво да ти купя? Кажи ми поне, ще купя за теб света, защото си най-добра. В тебе всичко мамка му е. Хайде! Яша на шре! Метро Мария!
И за най-ягата абитуриентка! Тази година абитуриентка, до година студентка! Sezar sizde. Siyah kalan arabamız var. Son ki üç. Para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var söyle söyle. Hayat bizde, her şey bizde. Sizde ne var haydi söyle. Yarışırız para çok para çok sahte karışırız kaliteyiz çok çok ailemiz zirvede markayız çok çok bomba gibi geliyoruz ezeriz çok para bizde şöhret bizde sizde ne var söyle söyle.
çocuklar ya sonra en güzel abiturentke kimde? Bizde. Anneciğim var mısınız? Ay bak. En güzel abiturentke kimde? Всички шампиони на дансинга! Ало, база, база! Ало, дето фос! Ало, база, база! Шики, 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 бум! Къв си ти, бе, няма шум! Погледни ме, дай на зум! Шансът ти е минимум! Шики, шики, бам! Фукаш се насам, не там! Бил си с мене, аз не знам! От маняц си оф, аман! Аман, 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 аман! Mirou-me
Evet arkadaşlar, benden de bu kadar. Orkestra devam etsin. Agam dedi DJ istedik, DJ tutacaktık. Просто това е част от шоуто. Не че само диджей ще свири, просто младежите искат диджей. Всичките се забавляват, така че тамам сонбитане ойнава си апис, ондан сора... Тамам ондан сора Есмер Бомбадан сора да оркестрамыз девам edecek. Asya apsar bolar komik gibi sarka. Benim zula sağlam fikrimi yakmam. Tayfan komik bir sigara sabah sabah morning. Gacı benim gibi sonik 12 saat bombing. Düşmanları çatlat. Pat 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 pat. Hey! Pat! Hey! Ben seni alamam ki çat. Çat! Çatladı yerinden ben yine evdeyim hep rat. Hey! Rat! Hey! Bozulmaz keyfimi düşmanlarıma. Pat! Haydi! Alamadım. Siz kim la dersin Agus Metano? Çek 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 çek. Sen de beni izle. Kolegi solo barbani. Şimdi sıra bende. Sesleri dam. Sen de beni izle. Çek çek çek. Персонала да пусти осъднението! Хоу! Хоу! Ту-ту-те! Ту-ту-ту-ту-те! Йо-йо-те! Яца! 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 Чао, чао.
На вас само да казвам. Как? Стефан. Ти? Стефан. Не познахте. Саксофониста се казва Джеки Чан! Соу! Йоу! Соу! Соу! И дай! И дай! И дай! И дай! И дай! И дай! Йоу! Соу! И дай! И дай! Това е само за битуриентката! Как се казва? Джеки Чан. Как се казва? Брус Ли. Харабо. Абе, може и да е Джеки да ти кажа. Джеки, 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 Джеки Чан. Джеки, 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 Джеки Чан.
динамика. Иди, мек, мек. Бело, джекшене, али. Едно! Две! Три! Четири! Пет! Шест! Седем! Осем! Девет! Десет! Единайсет! Дванайсет! Браво! Искат нашата талава. Айде, брат. Самото мене ме дай ги на баба. Яша ту мене, ръгната ту мене. Како тето ту мене, баса мена. Яша ту мене. Самото мене ме дай ги на баба. Яша ту мене, ръгната ту мене. Како тето ту мене, баса мена. Яша ту мене. Y donde le, esto es un tema, diles.
bela, tem que dar bela, só rimé. Söz ablamda speaker kadar. Bedriyelen Mehmet'ten 100 euro. 200 lef rafetle saadetten bir oyun havası onlara. Acaba bir oyun havası bırakacağım. Geçtik. Kız ananın bağışını vereceğiz. Şimdi birinci çağırayım nineyle dedeyi.